Здравейте хора, аз съм Мичура и в днешното видео ще вземем скин на един акаунт на феновете ми. Тук колко фена имам, а пак реално, нали, сега това ми е реално сестра ми, но пак ми е фен, така че е събри. Добре, купуваме sa оферта. Айде, штрак. Какво стана, бе? Как стана? Не знам. Заедно. Но купихме офертата вече. Имаме 118 джима на кръст. Чакай, какво бяха ти оферти тук, бе? Не ги видях. Не бе, не от тук. Ладно, 145 джима за 5 лева и... Не, това въобще не се струва. Буквално имаше оферта за 200 джема за същата оферта, каквато беше за 45 джема, така че няма да вземаме. Сега нека да разгледаме скиновете. Тари май беше, да, Тари беше любимия броуър. Просто бил любимия броуър. Добре, нека да разгледаме всички броуъри. На кой е любим. Може би сега, нали, да казах, че на Тари е любимия броуър, обаче тя има много готини скинове за... такова. Много готини скинове на 150 джима, ние нямаме толкова бюджет. Него прямо видяхме, няма толкова скинове. Има скинове, но да, няма смисъл да му вземаме. На боса също имаше, на Рико, на Шели. На Шели има бандита Шели, PSG Шели, Squad Busters Шели. На Бъс има един скин. На Емс няма скинове. Между тя ми беше казала, че харесва Емс, нали, може би нещо сорта на любимите броуъри, нали, близко до любимите броуъри, нещо такова. Така че може да излемем и този скин. Но нека да разгледаме. За другите, въпреки че е готин скин, наистина готин скин. Нека да разгледаме. Първо, защото може да има някой друг броуър, примерно, да кажем, някакъв легендарен, някакъв митик броуър, нещо такова. Някакъв броуър, който е готин, но пак не е цъка, примерно, не да накараме да цъка. Пак гледаме на стил, няма скин, на стил няма да излезем, понеже не си заслужава с 89 джима. На Лили също, Поко, не на Поко са, рано на Поко ми е любимия броуър на мен, обаче всички скинове са 150 джима, като скоро може да има видео, в което му купувам скин или не знам. Накарав този скин много сладък, ама няма да го вземаме за момента. На Джаки също няма, на Нита... Има панда Нита. Аз ще сложим панда Нита, понеже предполагам, че не е видяла, че има този скин. Този скин Нита в момента нямаме този бюджет, но ще го купуваме в други видеа. Сега имаме парички, имаме мъни деца вика. Така че, спокойно. На Едгар видяхме, няма някакъв скин, ама той май 29 джима беше. Да, на майка няма скин на Колт. На Код пак предполагам. Едва ли кефи повече нормалния скин, въпреки че... Да, едва ли кефи повече нормалния скин. Но пак предполагам, че нещо не е видяла, че има с този скин или не знам. Сигурно просто няма кефи, но ще ги сложа примерно да види. На Пени има този скин. Да, готин, не мога да излемем другия, но не. Има Кроуни Спайк, да може да го видим. Да продължим с Гъс. Има Boy Scout Гъс. Не знам дали знаете, но сега на големия бомб, който се спомнява тук отзаде, има знамето на Австрия, нали, на знамето на Австрия пише Гъс. Да, пише Гъс, нещо така се казва. Сега, ако Supercell знаеха, нали, че Гъс на български е... Знали, се сещате се вече. Нямаш да го кръстите така, сигурно, но те не знаят. Да, Роза няма, на този скин на Бум. Не е лошо, ама те го регулърнаха нещо. Мисля, отпреди май беше по-готин. Не знам. Бих искал да взема този скин за 200 джима на Бул. Но не знам. На Бери няма да вземаме този скин. Дарил. Не, Дарил няма да му вземаме този скин с топката. Е много скучен. Има един от най-готините скинове на Барли. Сакура Спайк е много готин скин, въпреки че аз имам друг скин на Спайк. Аз имам много скинове на Спайк, но има и Пайро Спайк. Може скин на Спайк, но едва ли има 3 скина, може би. На Кроу няма скин. Тук може да помислим да вземем
примерно този скин, понеже другия буквално е същия, просто с няколко детайла. Не знам как не е рейър скин. На Гейл. На Гейл няма скин, той е готин, бро. На мен ми се падна скина от ранкет, между другото. На Брок има този скин. Мисля, че май са лимитед скинове, не съм сигурен. На Джей си тия два скина. И на Тик има някакъв скин, предполагам, и се е паднал от яйцата, но няма да вземаме скин на Тик, понеже е на нова копия, но не го отсъка. Така. Труден беше избора реално, чудех се между MC и Кроу, понеже Кроу реално не го играл, обаче легендарен бро. Мисля, и аз имам легендарен бро, който не ги играе, но примерно Кроу, който двема на време ги играе. И между MC, защото MC все пак може да ги хареса, но може би ще взема този скин на Емс. Да, ще вземам скина на Емс. Беше труден избор, но поне ще го цъка повече, така че добре, да видим поне анимацията. Айде, Wednesday, трябваше да е кръслят Wednesday, но вземаме скина. И бам! Баре. Пина пак е готин, но този скин трябваше да го кръслят Wednesday. Аз даже не знам, да знам, защото дори филма се казва Wednesday, мисъл сряда, what the fuck. Сряда, what the fuck, наистина. Добре, така ще оставим скина. Надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях Мичода и до следващия път.